Да се видим днес и да бъдем заедно, няколко часа да прекараме заедно. Радвам се, че сте дошли да видите една хубава презентация, макар че сте виждали неща отчасти, чували сте, но сега на живо ще видите и ще пробвате уникални неща, които днес ще ви представя. Казвам се Галин Костов, на 50 и няколко години съм. Искам да ви кажа, че от известно време моят най-добър приятел Сунай ме запозна с неговия най-добър приятел Панайот. Заедно сме тук и ме запознаха мене с именно една японска компания, която досега аз само бях чувал преди години, но бях отхвърлял всичко, понеже не знаех какво прави. Всички сме чували, че японци са много добри в електрониките и са много добри в тая насока, но никой не бях чувал, че може да правят някаква вода, която е толкова близко до човешкото здраве. И дори японските лекари казват, че тялото разпознава тая вода като нашата си вода. Така че компанията, само да ви кажа, една скоба да отворя, че е на 50 години, 74-та година е основана в Япония. Около 30 години прави японски уреди, те се водят медицински сертифициран уред за японските болници, където прави преструктурирана, ионизирана, алкална вода, която е обогатена с много водород, преструктуриран. Каква е разликата от обикновената вода и от канген водата, след малко ще разберете, но също така мога да ви кажа, че 6500 японски лекари застават зад компанията и работят с уреда ни. В България има много доктори, които работят с нашите уреди, с които представяме от компанията в България. Доктор Емилова, диетоложката, даже в момента се намираме във Варна, тя тук има клиника. Доктор Лозанов в София. В тяхните клиники има такъв уред и лекарите, пациентите им пият от тая вода. Сега тук ще направим един тест. Може да ме прекъсвате по всяко време, да питате, което ви интересува, искате да знаете, така че свободно е това нещо, което правим. Бъдете свободни на всичко. Тук съм взел няколко вида вода, за да пробвам и pH-то на самата вода. Ще пробвам и дестилирана, от аптеката съм купил едно, ще е дестилирана вода. По принцип тая вода е мъртва, в нея няма никакви минерали, тя е направена на обратна осмоза. Има компании, които предлагат такава вода, но интересното е, че аз направих няколко видеа и пуснах как тая мъртва вода ние пием, която въобще не е добре за нашето здраве. Защо? Защото самото тяло си иска калций, калий, натрий, магнезий и желязо. И водата има. Но тази вода, която е на обратна осмоза, като е лишена от тия минерали, когато пием от тая вода и тялото ти иска калций и няма откъде да го вземе, то започва да го изсмука от твоите кости. Така че, ако ви харесва да пиете тая вода, окей, на времето тая вода се слага в акумулаторите на колите. Не мисля, че е много добре да пием от тая вода. След малко ще видите тя каква ще излезе. Така, тук имам нагорна баня на Сердика. Това е детска вода, която даваме на нашите деца също. Нека да видим каква тя ще бъде. Купил съм Девин с витамини вътре, взел съм спрайт. Съжалявам, че е отворен, понеже вчера обикалях няколко магазина, не можах да намеря спрайт, но наистина е спрайт. И това е канген вода, току-що пълнена от машината, която моите приятели имат. Сега, това е скалата на pH-то. Имам и още една мъничка, нека да ви я покажа и нея. Скалата е от 1 до 14 по принцип. Ето и тук я виждате голямата. Когато ние се родим, сме в неутралната зона. Вашето бебе, хубавото бебе, Емирчо, то се намира в тая среда. Но когато растем, когато започваме да едем пържени храни, кислорода, стреса, ние отиваме в тая киселинната среда, където се развиват болестите, където това въобще не е добре за нас. По принцип ние трябва да сме тук и вижте, в този цвят дори самата бутилка е в лилав цвят. Аз скоро ще си купя чорапи в такъв цвят, ще си боядисам, колата ще си боядисам така, защото един японец го видях и вратовръзката му, телефона му, колата му беше такава и номера на колата му беше 9.5
БХ беше... Дали се сещаш като номер на колата си го беше направил по този начин? Така. Добре. Някакви въпроси. Жадни ли сте? Я да ви напълни малко вода да пиете. Давай, чашите са готови. Ето чашите, аз съм дал чаши на всички. Айде, чакай. Светли за тебе. Айде, стига толкова. Панайот. И той има. Ето на приятелите ми от Белгия. Безплатно, нали? Безплатно е, само да не се напиете, защото след малко ще направя един опит да видите как самата вода гори, но това не е ракия. Тя гори от самия водород, който е преструктуриран вътре. Така, хайде да напълним малко вода. Дистилираната ще капнем тук. Ще отворим горна баня. Много хора ме питат, горна баня не е ли най-хубавата вода? И аз казвам, то е в пластмасова бутилка, не ми я хвали. Да. Ако ти си я напълниш в стъкло, това е друго, но гореща, вряла вода, ако я напълниш в стъкло, тя става токсична. Дори канген, ако я напълним в пластмаса, ще стане токсична. Защо? Защото при 18 градуса вече самата пластмаса пуска канцерогенни вещества, които не са добре за нашето тяло. Така отварям Девин минералната. Не, че е минерална, тя е газирана по-точно с витамини вътре. Ето го и прочутия спрайт, който цяла България го пи. Ще налеем и от него. И естествено канген. Така правят в Испания. Добре, приятели. Сега, това са едни капки. Също японската компания ги произвежда. pH течен тестер, където може да видим pH-то на самата вода каква е и да видим колко е полезна тя за нас. Така че започнем от дистилираната вода, която я слагаме в акумулаторите, където на края на видеото мога да ви кажа коя компания прави такава вода, за да не си купувате от техните уреди. Не че казвам нещо, но вие си решавате. Така че слагаме по 3 капки, ще сложим. Вчера едни приятели ми писаха, защо някъде слагаш по 2 капки, другаде по 3 капки, нещо не правиш както трябва. Викам, хора, вземете си капки, пробвайте, ще стане същия тест, ще го направите и ви. Така че, дали 2, дали 3. Така. Вижте, ето по още е наш сложен, по още е наш сложен. Да няма сърдите. Да няма сърдите, всичко е точно. Добре, вижте какви цветове интересни станаха. Това е дистилираната вода. Може да видите колко е киселинна и това, което пиме, въобще не е добре, нали, за здравето ни. Виждате сердиката, която я даваме и на децата си, и тя е точно в тая област.